кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Съдът уважи искането на окръжна прокуратура Благоевград за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо 28-годишен мъж по образувано досъдебно производство след постъпил сигнал за отвличане на жена в Петрич. В хода на разследването по случая е установено, че около 21 часа на 12 декември тази година мъжът отвлякал от апартамент в Петрич 29-годишна жена. За целта лицето използвало два ножа, като заплашило пострадалата с убийство. Против волята и той е закарал в хотел в града. Жената успяла да потърси помощ от случайен свидетел на инцидента. Събрани са доказателства за държане на наркотични вещества от обвиняемия, употребявани от него по време на деянието. След извършване на престъплението мъжът се укрил, като в последствие бил издирен и задържан от органите на реда. В съдебно заседание прокурор в окръжна прокуратура Благоевград е привел доводите относно наличието на предпоставка за обосновано предположение за авторството на наказуемите със закон деяния. Налице е реална опасност от извършване на престъпление от обвиняемия. Определението на първоинстанционния съд за взетата срещу обвиняемия мярка за неотклонение задържане под стража може да бъде обжалвано пред Софийския апелативен съд. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.